Полузащитникът на Левски Владимир Гаджев ще може да играе в четвъртък срещу Локомотив Пловдив. Националът напусна с контузия заниманието в понеделник, но ден по-късно тренира на пълни обороти. По кръка на халфа все още лечат следи от бутони, но няма нищо сериозно. Бранителят Рикардо Нунеш впечатли с нова прическа. Близнаците Борислав и Радослав Цоневи пък почерпиха своите съотборници по случай 19-тия си рожден ден. Капитан Станислав Ангелов най-вероятно ще играе като централен бранител срещу Локомотив Пловдив. Както известно, тези, които могат да играят на тази позиция, Имен Белаит и Даниел Димов са наказани. Другият централен защитник ще бъде Дъсли Милдер. Холандецът игра на тази позиция срещу Ботев Пловдив. Ларсен Торе също ще пропусне двубоя заради наказание. Междувременно ръководството на Левски определи цени на билета от по 6 и 8 лева за мача срещу Смърфовете. Двубоят, който от 36-ти кръг на алфа-лунната ни група е в четвъртък от 18 часа на стадион Георги Аспарухов.